Имало едно време в едно далечно селце, което било разположено в подножието на големи хубави планини и близо до хубава река, едно пастирче. На това пастирче било възложено всеки ден по едно и също време да пасе овцете на село. То пасяло овцете всеки ден, но често му ставало скучно и не знаело какво да прави. Все по-често губело интерес и не внимавало. Един ден на пастирчето му хрумнало да си прави шеги със селяните, като му дошло идея да изиграе, че го е нападнал вълк, както него, така и стадото овце. То се е скрило зад един камък и почнало да вика, с колкото глас му държи: „Помощ! Вълк ме нападна! Помощ! Помощ! Помогнете! Помогнете! Помогнете!“ Викало овчарчето, викало, чули го съселените, хукнали да тичат, за да видят какво става. Когато стигнали на мястото, овчарчето се показало и се превикало от смях, дори се хванало за корема. Съселените му го погледнали накриво, зачудили се защо го прави, ядосали се, направили му забележка и му казали да не прави така. И си тръгнали. Не видиш ли? След няколко дни овчарчето пак му било много скучно, нямало какво да прави, чоплело си краката, бъркал си в носа и в един момент си казал: „Айде пак ще направя същата шега“. Скрило се то пак зад камъка и почна да вика още повече: „Помощ! Този път наистина ме нападна вълк! Помощ! Помощ! Помогнете! Ще ми изяде вълка! Помощ!“ Селяните като чули това, първо се замислили, но си казали: „Този път може и да не лъже“. Хукнали натам и като стигнали, отново видяли овчарчето, което се превивало на земята и се спуквало от смях. Селяните са намръщили, погледнали го, ядосали се, направили му пак забележка и си тръгнали. След няколко дни отново овчарчето решило, че ще си прави такава шега и почал пак да вика още повече: „Помощ! Помощ! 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 Помощ!“ Викало, около 2-3 минути никой не идва. В крайна сметка съселените помежду си се консултирали и казали: „Добре, този път може наистина да го напада вълк. Нека да отидем и да видим, пък ако лъже, повече няма да ходим“. Хукнали да тичат, отишли, отново видяли обаче овчарчето как се привива смях и им се подиграва. Този път те си ядосали и казали, че повече няма да му се връзат и се прибрали. След няколко дни, докато овчарчето седяло на камъка и си чоплил в носа и се чудил каква глупост да измисли, изведнъж се задал вълк, който нападнал наистина стадото и започвал да ги разкъсва една по една овцете. Овчарчето се хванало за главата и почвал да крижи: „С колкото сила има! Помощ! Този път заклевам се, не лъжа! Помогнете ми! Помогнете ми! Помогнете ми!“ Плачало и викал. Селяните чули пак виковете на овчарчето, спогледали се и казали: „Този път няма да се хванем, то лъже“. Вълкът разкъсал овцете и си отишъл. Овчарчето седнало да плаче, защото било изгубило всичките овце. Когато дошли накрая селяните и видяли какво се случило, погледнали го намръшено и му казали мъдро: „Видяли, когато лъжеш и разиграваш хората, един път ще ти простят, втори път ще ти простят, трети път ще ти простят, но накрая няма да ти обърнат внимание и няма да ти повярват, дори да казваш истината“. И оттам дошла приказката за лъжливото овчарче. Поуката на тази приказка, предполагам, че не е нужно да ви я кажа, но е хубаво да не злоупотребявате с хората, които ви помагат и които ви подават ръка, защото един път ви подават ръка, втори път ви подават ръка, трети път ще ви подадат ръка, ще ви простят един път, два пъти, три пъти, но в един момент дори най-добро намерените хора ще им писне и ще ви теглят майната и точно тогава вие може наистина да имате нужда от помощ и да ня получите. Затова винаги уважавайте и ценете хората, които са готови да ви помогнат и да ви изслушат, и хората, които ви прощават. Не злоупотребявайте.